близначета. Да, и те са много мънички. И тези близначета си говорят по един много странен за Алиса начин. Сега ще ви пусна клипчето, за да видите как си говорят близначетата на лелята на Алиса. Дошло още едно ново момченце в групата. На име Майкъл. Майкъл. И се снимате, моля, пусни кърче. Майкъл още от първия ден не познавал Келвин и му се подигравал. Подигравал му се за това, че не може да използва думички. Нали се е станало много мъчно? Ние какво трябва да обясним на Келвин? Че той ти се подиграва и не може така да прави. А какво трябва да направи? А да му скара и той да му се подиграва. Не е хубаво, нали? Да му се скара. А какво трябва да правим, когато имаме такива деца в групата?
Да ти казваш! Какво трябва да правим с това? Да ти казваш на госпожата, че ти се подиграва. Когато има лоши деца. Но как трябва да постъпваме с деца като Келвин? Добре. Какво означава добре? Приеха, да. Стане клас. Например? Да говорим хубаво на Келвин. Можем да му помагаме да казва някои... Неща. Някои малки думички, нали? Например, какви думички можем да му... Лесни. Лесни. Какви са тези лесни думички? Хубави. Чудесни. Дай пример. Например, ма... Ма. И той трябва какво да направи? Да каже ма. Ма. Друга лесна думичка, която можем да кажем. Та. Па. Та. Агума. Та. Агума. Чи. Та. Чи. Ма. Ма. Значи караме детенцето да повтаря. Ние така му помагаме. Друго, какво можем да направим за това детенце? Питаме вода и даде още вода. Какво да му дадеш? Вода. Да му дадеш храна. Добре, да му помагаш. Питаме още вода. Детенце падна, това, което се подиграваше. А трябва ли, когато има деца, които са различни, които не могат да говорят, да им се подиграваме? Те различни ли са? Да. Те са също, нали, като вас? Да. На 5 годинки, защото са в една група. Мама, да. Прави ли ги различни тези деца? Това, че не могат да говорят. Не. Не. Едното може да говори, едното не може да говори. Но то може ли да играе? Не. Може. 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 Друго, какво може да прави? Може да пие мляко. Може да пие мляко. Какво друго може да прави това дете? Да яде. Да яде, да. Да пие мляко. Вода да пие. Да пие вода, да. Да се облича. Да се облича може. Можете да ги? Да! Може да става! Айде това! Достатъчно! По какъв начин децата, които не могат да говорят... Да ги науча. Говорят с теб. Примерно, есен, че с теб по какъв начин? Аз не мога да говоря, но по какъв начин говоря с теб? Какво казвам? Здравей! Лош! Или? Бажо! Танци! Ами! Какво казах? Не мога да говоря. Трябва да? Да танцува. След като не използвам думи, какво използвах аз? Да додиш. Но с какво я повиках? С какво я повиках? Ръка. С ръката си. Използвах ръката си. Примерно сега. В този случай използвах ръката си. Сега. Не те харесва. Да. Какво използвах? Главата. Главата или? Лицето използвах своето лице. Сега. Очите. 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 Калата. Чилуха. Чилуха. Устата. Отново ръката и устата. Ето как хората, които не могат да говорят, могат да обяснят, да ви научи на една игра, която тя знае и която се играе в нейната детска градина. Сподели, че с Майкъл много, с Келвин много обичали да играят на тази игра. Защото не използваш думи, а използваш нещо друго.
ценните съвети и тя вече знае как може да разговаря с деца, които не могат да говорят, как да ги разбира. И знае, че на такива деца не трябва да си подиграваме, защото те са също като нас. Какво беше това? Как се казваше? Как се казваше? Бомбичка. Помпичка или инхалация. Инхалатор. Какъв здравословен проблем имаше Алиса? Да диша гърлото. Какво да диша? Да диша въздух. Когато не може да диша, тя трябва с помпичката. Какво да направи? Да. И да се впръска в нейното гърло, за да се облегчи дишането. Сега тя има нужда от чист въздух и за това трябва да ви каже довиждане. Чао! Чао!